О, да, о, да, о, да. Здравейте, хора! Аз съм Пичо от Меди. Да почвам. Аз имам една мисия, виждате минус 9 хиляди долара. Ай, карай. Само не го удря. Ой, не е моят камион, не го удря. Не го удря. Опа! Стига бе, опа! Да не съм виновен. То скъде излиза тук. Сега видите най-лошото шоколade в света. Хубаво карам ти да тече. Какво правиш сега, бе? Чистачките включвам. За какво? Ти за какво са? Абе, сега ще се блъсна, после пак съм виновен. Не, То само тук се управлява. Тук е за мигачите глава. Не е за мигачи. За мигачите, tu е за яв, tu е за дете. Добре, бе. Сега ти Дайте да научи го направи. го направих нарочно. Не, бе, не. Не знам къде е спирачката нарочно. Ще Space. спирам, добре. Не, назад е. Добре, тихо, чакай, мога не тихо, просто. Става ти така, моля. Тук пътя си грей. Пъти ще си бия. Знам къде искам. Не, бе. Чуеш минус... Ваш ходичка не спревай. Че минус 9... Че минус 9 хиляди евро са назад. Само са. Малко си ми това. И така! Искам много бръмчиката на дядо ти голфа. Не, шегувам се. Аз ще ставам шофьор, гледам какво карам, бе. Брат, не се... Направо се изненадвам, че камиона ни е с 100% щети. Какви са 100% ще ти кара го шофьор? А то с къде са? Къде е свирката? Бухал такъв. Бухал. След една седмица Илюк ще има канал, ще играе много често двамата и ще го слагам в посетието. Най-лудите клипове ще се след една седмица. Там господа! Ще има и чаленджи в неговия канал. Ой, де бе? Вон! Вон! Насрещното? А, той не е насрещното. Абе, Нарочно! какво правеше? Иначе го кафена. Исках да издръпя. Ти на рали не си ли ходил, момче? Ходил съм, а то раито с камиона и са кара. Не, бе. Ами да откачим ремаркет да подрифтя, ма. Не го откачи. Аз не знам как става. Но и няма и да ти кажа. Не знам, се искам се да става. Нали игра? Как? Колко каш? Как ставаше? Айде. Знаеш къде тук горе беше, нали? Един доктор дам. А, защо тръгва този курник? Дай да ти го изкарам. А где? Баре. А, после аз съм се блъскал. После аз. Сега ще признаха хората влезват. А да, вижте ме огледалото, къде е ремаркето. Да съдят по. Аре бе, Павеле, хем много кара. Пропик пила. То си ми то не може да ми кажеш кога. Той не се казва той се казва Павел. Не е вярно. Не е вярно, той си ги измисля тук някак. Защото харесвам много песните на Павел. Направо съм му фен, целя съм фотограф. Обак, брат, как ще стиля по автограф, като не си го виждал нито един път на живо? Педро, тоест наистина Вече обсла. да ни кажа как ти е место, че Пропик Филър.
Абе, то сложи. Тъй се каш про пик филър. Епик прокилър. Пик про филър. Са тези думи, бе! Са тези думи, бе! Сега гледай, сега на магистралата без нито една жива кола ще остане. Гледайте сега, ще карам като Мерцедес AMG момчета и момичета. Внимай, камиона. То Volvo било, аз мисля, че е Мерцедес. Камиона дига 200, мала. Epic Pro Killer, нали? Да, БГ. Epic Pro Killer, BG. Да. Как се? Гледай колко ти дига камиона. Колко е дига? На 90. Къде пише? Аз ще наглобят, тук има разрешени 70. Гледам съм луд. Нищо и баща ми те кара. Чего се? Баща ти те и карат. Нищо, не можахме да ги случат. Майка ти, камион. То как вика? Гледай през кръговото нищо. Свикнал съм да карам в Англия за това. Помни с между Epic Pro Killer. Ти са каши, нали? Да. То си името. Бе. Дай да те изкарам от тук, защото така... Аз съм шофьор, бе, момче. Момче! Сега тук направо ще смачкам. Гледай, бе! Минус 17 000 съм вече. Само те съм направо, ти бях направо 9 000. По-добър. Вижте го вече се. Не съм легла, съм Killer Pro Epic, както е Epic Pro Killer. Абе, измисля си някакво. Ти си падал това. Се и сега. То сложи едно обича пада в мен свенци. Сега също лъжиш и това не е изгледа. Как? Гледайте го човека, огасна тук. Как? Black King! Аз съм Black King! Сега лудия шофьор си измисли ново име. Black King. Абе, виж, те трябва за... Още едно кръг ще искаме да направим. Така трябваше да завия, бе, обрял, виж. Аз съм Black King. Черен крал. Превод. Тъй бъвка вала. Кой е? Вие сте. Ние ще стана размърда с пето. Ще го стат гад. Само също са блъскал. Климатицим. Чуй! Епик прокила! Стига, бе! Си заглавен. Епик прокилър. Иди да ме се правиш. Може ли? Ентър плюс! Ади, заминавай и диндата няма, ще отплаваш. Са те сгарги, бе! Епик прокилър. Да, На колко се години? 11. Ай, карай! Човекът колко крачуйте с подвичат, седна си той и го закараха вече. Епик прокилър. Какво бе? Какво правиш? Зако сгасна. Ебе, ти много ще ти направи, че неизправност по двигателя. Епик прокилър! Виж на 9000 като такова, като започна играта, ти беше направил 9000, аз съм направил само 3000. И после аз съм му виновен. Да ти... Той са първи вещици, те беше на 0, ще ти ги направи всички. Не съм ми направила, ти беше направил, не знае. Една съм направил. Да, както си мислиш. Хубаво е. Не лъжа. Бояк много си мисля. Съм много гачи.
Ей, този червения светофар сега. Иди на глава, ще да... Забравих, мисля, че играя в GTA, за те извинявам се. Фен съм на GTA. Може да се абонирате и за моя профил. Ти все още нямаш една седмица. След една седмица ще имам профил, можете да се регистрирате. Абонирате. Дайте пръщи нагоре. И надолу. Надолу ще му дадете на Epic Pro Killer. Шегуан се, дай ти надолу. Пръщи На най-лудия шпион. Аз ли съм? Също. Тези чистачки трябва да купим други чистачки, бро. Те се не чистят хубаво. Мога след 9 минути спивам видеото, че 20 няколко. Надявам се да сте се забавлявали. Последната една минута слуша направи една глупост, което поведвам. Аз ли? Да. Разбира се, ако искате и вие ще направя. Е, Разрешение 70 км, аз карам с 72. Аз фиктирам. Винаги съм против закона. Угаста. Таскам защо предърпа. Еми с много щети. Откъде му сложа? Откъде му зареди нафта? Нафтата не е хубава. Аз карам двете по-два, дали мога да ме изпреварват. Защото много мразя да му изпреварват. Ама не знаеш да ги изхакаш, като те изпреварват. Добре, ама после ми се караш и пик прокила. На екскурзията много мразя като ме изпреварваха. Кефеше ма като ги изпреварваш шофьорите. Знаеш ли, трябваш да ходим шофьора през Джамейка и ти да караш. Нали? Ама всички щяха да умрат. Щях да поизбия всички до И после като те избиеш, кой ще ти оправя лаптопа и игри? Знаеш колко майстори, момче? Епик прокюр. Къде си? Бип! Мамито ти стара, къде изпреварваш, бе? Вижте, то след малко лаптопа ще ми източи. Епик прокюр! Какво трябва да правя? Ами една гъчина тук да има. Ей, мулчета, бе! То ще да го изшибам отзади. Къде изпреварваш, гнидак? Смутаняк. Шибай. Избягат. Нали трябва да спра да се обърна И ли? друга спирачка няма и освен да гъчина. И тя замина. Не знам, на котките са се изхъбили. Та загъчната пак спират на плътки. Стига с този звук, много мат не дразни же. Епик прокюр. Имаш 5 минути, радвай се на тях. Извършваме клипа, че стана много дълъг. Да го направим час. Да, кой ще му гледа? I'm the queen, да. Мога да ти попия, може ли сега? Не се клипа може. Иначе ваша мара по газа. Да ти ударя, аз и сега. Прокюр. Ако има сватба на начуят бип. Прокюр. Много хубаво е да се ти мисля, майки бъде. Стига се ебала, бе. Стига се ебала, бе. Вижте го, то само се ебала с мене и защитите му, не сте ми абонати. Направо пръщи надолу, пръщи нагоре. Напръска ли ма умрял? Не, замерихте с такова. Не, давайте му лайк, че той е
Педалче. Вижте от кафе. Много ме е хвала тук, човеки. Защото си просто като добър. Как се справят чистачките в тунела дъжд и лъни? Пиратка, радка, пиратка. Камиона катастрофира. Прокилър. Кръстиха ли да стои, миле, да си кръщам? Абе, ти се бая, ама ще трябва пак до дял, че я правим пистолета. Ние за грам. Силиконовия пистолет, че да не си помислят пеноите и някакъв друг. Или си екип про килър. БГ. Епик профил БГ, да. Абонирайте се на Epic Pro Killer. БГ. Още колко минути има до края на клипа, може? 4. 4! То с камион 4 минути не издържи. Пускаме 4 минути. Да, Чакай. Къде ме изпреварваш, бе? Чакай, Къде седно. дъждата и карали са? Ей, ти си същия, пич. Че аз съм дрифтаджия, той е някакъв Отличия. лайняр. Пасни, про кила, БГ, айпайо. Да знаете, просто така лъжа. Лупа. Който е Павел? Бадем, дай един бадем. Тандем. Ей, майка ти стара! На бояки нещо начеснах. Момче, стигахме гума, май. Стигаме! Павеле, братчето, заритам. Тук не ти трябва да ходиш. Epic Pro Killer ще заритам, мой. Приятел ми няма малко по-малък от мене. Ще възползвам и го бия постоянно. Дай да бъдем Epic Pro Killer. Уиски бъдем са голям тандем. Такова име, Epic Pro Killer е тандем. Ти каза, че те са го кръстили с това име. То спи са. Име никнема. Epic, значи ти се каш Epic, бащата се ка Pro и дал ти Killer. Нали, Павеле? Нали? Epic Pro Killer. Не. Име никнема. Обясни на хората. Те знаят. Махни си коляното от гърба ми, че да не ти става шум на един чуд в газа, че не знам какво ще изпадва от там, момче. Ай, стига. Сега са и баса. Да минем на червено, после на зелено. Служаваше се. Какво мога да бяга? Сега нямаше никой да го заритам този пътния полицай. Махан Бримбер! След 2 минути. Я би... Значи трябва да сложиш не каптани чао. Чакай. И така, До новия да харесал се оклипа и се абонирайте за Павел, за Epic Pro Killer BG. До новия харесал клипа, не забравяйте да се абонирате за моя канал. Благочак сме, ще се видим следващия клип и чао!